с някаква чантичка такъв на гърба, всичките са с някакви раници, бата тук носят каски глупости, ти са с чантичката. Аз съм флексър, му някакво ти кажа. Направо. Чура се, нали, аз имам раници много, ама ми са тъпи, въртлени са ми удобни. И аз съм само телефона си, парите и ключовете, за какво не е голяма. Аз съм съмешка, по принцип. Другата седмица... О, да, и аз тъй. Гледай само как за пет дни се напълни. Уай, в момента... Остана! Ти го ще го пуснах, обаче, нали знаеш на YouTube системите как ти трябва горе-долу една минута, две, докато им покажа на хората. Да. Виж, на мен на телефона още не ми изпива кол. На телефона още не ми изпива кол. А, току-що. На мен също ми... А, да, излезе ми на мене. Joy the Quick. Да, току-що. Чакай, ще ми... А, да, излезе ми на мене. Аз съм модератор на стрима, ма. Аз съм модератор в групата ми. Па, но съм мощен. То модератор е по-мощен от админа. Тъй, че... Чумата не стра. Чакай да ти напиши. Аре да ме направиш. Не, го пиши, аз ще го наспамя в чата. Не мога да правя много работи. Може ли да ме ремонтиш? Чакай бе, просто ще го... Давай, аре, спами го. Тара, цялата рата. Има вече двама, които гледат. Моля? Има двама, които гледат. Найс. Това сме аз и тим. Не, аз не го гледам в момента. Аз го. Чакай да ти напиша един клима. Не бе, аз ще го наспамя и сега. Ето сега го гледам и аз. Етер. Виж кой ти пратих. Хейтера, долу на голову съм ли си? Как си бе? Тук ще си имам. Другата седмица ще го взема. То сега трябва да свърши тъпото... Бело училище. Ние свършихме. Добре си. И аз свърших. Защо свърши на училище? Просто ме оформиха по всичко. Бе, ди че са ме оформили до вечер някакво да пращаме, тъй че. Не, само по всичко съм оформил, ма някак много съм саднат. Радич, какво ми прати? Я да го видя. Кефи ли там? А това го взимам много ма кефи. Колело ли? Кво да е? Дърджунка. Какви пари? 90. Чисто много е. Това е дърджунка. Той е на един приятел, така че аз му вярвам. Смисъл, пиче просто си го е сгубил. Това колело го видях на лолута. Това е спешъл. Те педали ги знам. Това е тракия. Това колело го видях на лолута. Ми това е спешъл лайза с мързочи бумбър. А не, мързочи между другото, виж един мой приятел, който си купи. Ако искаш, идвайте тия хора, дейте вчера, не можахме да ги изкерим. Истински дърджам байк, защото... Сега ще обясна, що... Знам... Виж, няма никакви скорости, има само задна спирачка. Не ми занимават. Мисля, дърджам поне за мен, маляк. Мен не мога кефи байк. Ми тогава за какво ще взимаш това колело, дето ми го показа? То става за всичко. Не, той дърджам колело. Не бих казал. Хейте, не вижда ли че е солдо, айда? Получи е катрело. Аз го инвайтвам. Мали какво голямо запавяне има. Повече е като хартел. Са хартел, бе. Трилс. Не знам, ти си много готин с тоя фокс. Я ми го прачи, бе, хейтера. Кое да ти прата? Снимката с фокса. Няма снимки, не са. Чакай. Има снимка, ама да се вижда хубаво колелото. Хейтър е на Плакертон Quest Page. Майко, хейтъри. Излагаци. Мраза ги да ги минава тези Quest Page, бе. Излагация. Това тези бъкс мога да вземеш. Кво ми показваш? Какво това е? What the fuck? Вчера аз обахам от стрима. Давай, не ми гледай стрима, да знам ако има гледащи. Да, спрях. Чакай да дори да се махна. Магар че ти модератор, е хубаво да го гледаш. Ето, че е хубаво, ама. Да, ама не, чакайте да го инвайтвах почна лабиринт. Добре, вчера как всички се събраха тук изведнъж, сега никой да влиза да фък. Ооо, чакай малко, инвайтвам един наш човек. Много иска да му го видим. Хайперконк ли бе? Само и хайперконк не е. Чакай да му звънна. Не. Ооо, рядко ти ми звъни. Дай му по тебе да познаеш.
Иво. Бе, приятели, бе, тук съм ти, бе. Чакай, ето, бе. Аз са Райча ще му прата friend request. Ама няма я приеме, сигурно, макарай. Ради, че няма да приемаш. Хейтър, бе. Приемя. Ради. Чакай да се взе това. Хейтър, бе. Няма да приемаш friend request, бе. Приего. Ето, мой човек. Чакай, чакай да реджектат тези двамата, че ма нерват. А, реджектат. А, чакай. То си изстрил. Ала, яко ли ме, Богомире? То си изстрил, тъпия дискорд! А, не, сменил си имата. Кой ти с Богомире? Кажи, кой ще викаш, флексъра? И са ще видиш, по кога са ще познаеш. Това ще ти бата G-Pater ти малко. G-Pater, опа. Флексър, ако не ми кажеш, ще го кикна веднага, ако се джойна. Камата. Пак ще го кикна. Защо? Ще му искам материали тогава. Радо! Ето го потния, уей. Ай, но съм потен, ей! Казвай. То си минал индюранса, това е 23 пала. Не го е минал, бъд бъдна банера, бъднете банера. Спрешно ми трябват или 5 евро по PayPal, или лате, или дяко да игра лейджер, или 1500 ливи бъкс. Това е спрешното. Фу, хава ви на кафе днеска шопа, бе. Че има Chaos Agent. Това е много голден скин, манак, за какво ти е? Фенчетата на Faceway. Овертейкър е по-як. Не ме радиш, остави го е фенчетата на Faceway. Faceway е слаб! Да, ама си Chaos Agent-а. Аз съм Chaos Agent-а ме радва, защо целият ми клан го има, аз го нямам само. Е, така бе. То е от пълнава клана ли, пълнава клана е... Тоболибанка, че ще купи. То да не е от пълнава клана, бе. Ако е от пълнава клана, реклама, бе. Де, ливнах това, не съм яко клана в света. Нехе. Затова мало и то е вътре. Тук имам две купени неща от фолшоп, два танца. Малката путка, малото. Малото е в G-Fill 2021. Тук андретон. Радо, искаш да направим една така оферта? Искаш ли го този аккаунт, дето съм в момента? Кажи ми само да или не. Кой сезон е? От 5 нагоре с към 30 купени скина, СС, много купени кирки, много купени танци. Това се покефа малко ти дам тоя аккаунт, защото имам 20 вече нови аккаунта буквално. Без ебака един приятел ми подаря. Айди. А що ще му дадеш аккаунта, че си беше аз лиджата от този аккаунт. Ти си логичен. Защото се нямам от приятел от 3 дена, бал съм го. Се покефа малко на чей с лиджата, бал съм го. Радо, идвай. Не, ле, чакай. Ти нали не тоя аккаунт, че купуваш чел с лиджата? Да, от този аккаунт ще го взема. Е, ти нали повече градеш на мен този аккаунт. И мислиш много да знаеш. Ама аз се покепа малко, но не говори, идва и бе, стига са прави. Не. Айде, има хора в лайфа. Има хора в лайфа, Радо. Епо, онлайн ли? Ари, предлагам гифтове за 500-800, което им помогне. Айде, сеса, някой не. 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 Лиф парти просто. Има и друг начин, да речем кикена. You can you. Не бе, защо ще ма кифвато? Някакъв иска да напомня за квест. Би ти кля. Кажи му, че е по... Чакай, бе, я. Не, бе, то аз съм написал и SSD and muscle help. Защо и SSD, бе, брат? Със тъло педал, майно. Радо, я ми помогни. Кво? Идваше ми помогна. Не ми занимава. Не. Бърсле, не мога да си пушиш просто на публика Storm Shooter и си го минаваш. Знаеш колко рани трябва да чакам, докато някой падал като тебе, джойни. Е, той беше добър. Поне ява да минем десятка на планкетон, да щупим базата и да ми крафнеш трапо и ще остава там някакъв материал. Аре, идвай. Базата цялата от 130. Там ще получа стърди, маняк. Не ви трябва. Ама аз имам 130 на базата, бе. Е, поздравявам те. Ами идвай, на планкетон правим десятката и си давам материали. И ги крафтваш трапо, бе. Стефан, 130.
Калин ми звъни, я. Чиги му бе, брат! Затворих. Аре, дай да го блокирим! Аре, без това някакво да правиш, айде. Аре, бе, моля ти бе! Какво? Разкира един. Хинтере, моля те! Вижи какви бута го изкерим. Разкирането може? Браво. Аре, ще му звънна, окей! О, бог ми лепо ще помагам, аре. Аре, че искам ти кажа, че са ти трагични складовете. Моите? Това е калата. Това го знае, това е скамър между другото. Що? Електрика ли скамна? Да. Да, електрика. Идвай за мичи. Електрика, електрика е слаб! Електрика е слаб! Аз взето, да. Да, наистина. Тогава помнеш, имаш някаква драма с този. Само мен да не му скам, защото ще взема джурото, ще го изкърта. Знаеш ли за колко му скам на мен е този? Електрика. И бе без скамвал за мичик. Мен знаеш ли за колко гифт му скам? Мен знаеш ли за колко гифт му скам? Хитър, моля те кликуш от мукавата, бай не може, чой да е. Ай го. Ама лава в сейв, бе, Богук! Да изсъхнеш! Чега да си ти инкапна да ревиш, добър човек е. Радо, чакайте тишина, какво крафто е Радо? Аз ще бъда баш, Радо! Да, аз крафтам много работи, да знаеш направо няма. Да, много си богат, аз крафтам повече неща от тебе. Всичко е гобро. Радо няма мейстейчко и нас имам бате, Радо да ми помиш. И аз ще мейстейчко едно. Ама ти нямаш 24-ти пауър. Ай, взедеш топките! Радо, ти нямаш мейстейчко. Бате, ти имаш ли топки? Нямам. Ама аз имам 24-ти пауър. Ама, а той има... Бия повече девичи тебе, бия 1 400 000. Бия 5 милиона, нещо ми кажеш ли? Да, докато си във Far Cry и в такова... И в кода и боже и да пиеш токус. Не, без кума само бих. Накрая. И то би той нямаше War Cry, той би слушал да на War Cry. Когато си говорим, майката да прави дай божествените свирки, майна. Е, така съм чул от най-добрия. Такия лата, ти сами не ги сидя, така яко ви става душата. Кали ще идва ли? Идва в сейф до ворот. Е така. Аре бе, кала ми да... Кала нещастна. Вил със... Между другото мисля, че той не си е минал уиклита. Сървайвър е мое. Има ли сега 130 на сървайвър е бе? Да я минам на бързо. 130, е, 130. Абе, 140. Аз имам... Бате, в този аккаунт ви... Искам да познаете колко митов сървайвър имам в аккаунта. Да, имам 140 принцип. Има ли? Аре бе, олигодавец, join boy! Ало! Жена! Ще познаете ли колко митов сървайвър имам в аккаунта? Брат, има ли пука! Хейтери, за кума ли стани като путко е? Аз стана спами като путко. Аре, добре, хейтери, кажи ми за кома викаш. За мичик! Добре, играем го, само трябва да минаваме уикли. Това да ще го знам. Аре, давай, пускайте на сървайварите. И защо ми викаш хейтър, като съм флексър, Бокук, нещастен? Защото не видя, ако ме спами. Хейтери, няма да ми дали бъндълба, сега аз си крафтвам спай глас и глас. Не, аз ще искам материали. Ти! Хейтери, аз пък ще искам от тема материаля. Хейтри, аз като нямам материал, откъде да ти го дам? Покито, камерчето. Арабе, хейтър е едно фримо такова е. Сатоларайдер, сейв до Сатоларайдер, бата. Айде да се спреш да се заяжа, защото аз не съм му казал да те скамва. Аз дори му викам да ти гифне след като те скамна. Айде те, бъй. Само ни звънна тея. Пускайте резко да се варс. Пуснал съм я. Ей, Радич, знаеш какво най-хубото на резко да се варс? Дава цели 14 Storm Shard. Поне имаме някакъв бонус за нас. Радо, ти вече колко митика си изкерил? Не, ще нямам, чакай колко. Хейтре, ланшот ли ще бъде митика? Ланшот. Е, биш се обрави, че така ще го ланшотам, да. Ланшот, Радич, искам да ми кажеш как се ланшотвам митик, вече да го ланшотвам. Ами хейтери, сега си заяждал, брат. Не, защото на Ктърното го няма фигата. На Ктърното го няма фигата. Като хакера, ма някак, като хакера. Кракнат за 5 милиона. Да, между другото той вика кракнат на боса. А просто го е хитнал един път. И вика вече кракнат. Първият път, като си взехме тих оръжието, още беше това хубавото на Ктърно.
Ма вече го няма за босовете. Да ме, би бидаха два пъти бичка за стойдоктор, но дъки тук да го ползвам, маняк, бие 50 милиона и лайншотва тота бос. Аз го бях минал с расиста и още един стотен пауър, не помня кой беше. Търсен си хенскали си минава. Трипушотваше, расиста наш какво правеше? Таковата целя пълнител на боса и бос няма бос. Ники, става ли да ми взем такова малко? Аз на Endurance се на Рамбото, като я играхме и го фелнахме най-спорът. Арбе, да ще ряда едно оръжие. Маляк, не сега, че ще го керим и да ти давам материали, маляк, ао че не ставаш, кава? Имаше 15 матера. Я искам да си извадиш Metal Marauder от Collection Book-а, ба не го вадиш, нали? Какво да е? Какво е Metal Marauder? Той лайче, кава, има Metal Marauder в Collection Book-а, не иска да го вади, е. Не да го вади, е! Е, какво? Санта е по-хубава. Не, не, дай ми Санта! Крафто ще Санта, бе, родич! Не, Сантата не е глуши! Едри, като нямам какво да ги чиста. Пак ще ви, пак ви казвам, дали не, не е такива. Ти като умираш, няма да ревайваме, бе, болен. А нали аз трябва да ви чиста зомбитата, бе? Какво ще чиста? Ами ако имаш дията, май завърши чистиш. Еми нямам, затова ти говоря. 60 пауър на митка ми. Ето един делто майзер. Бате, Радо, слушаш ли? Кава създаваше, че... Радич! Кава създаваше, че аз хейдъра и ему се просто недостойчи. Бате, махне ли, ще митвам всеки в партия, ще митвам всеки в партия. Крафтваш ли дето майзер, бе? Не, бате, не ми толкова велик, бе, махне. Какво да като не дахаш ли като? Ето, чули хейдъра. Къде имаш тук дето майзер, бе? Ами, защото има един жокер, той. А, по-точно тук там е крафта. Дай де. Може ли един, може ли един? Може ли един? Може ли един? Не ми станаха пала парче, какво ще там? Радо, че ми добър прятел. Радо, че ми добър прятел ми даде. Е, Радо, сега като намира нята бия. Даде, ето майзера. Все едно може да биеш. Радо, че е здорово да не се може. Кава, ако може да си убива, да си чистиш сървайварите, а? Ако може да си намалиш микрофона, а? Ама то другите ги чувам добре, тебе да чувам прекалено силно. Шанс. Имам Water Guardians. Колко? Един, колко да имам? Е, откъде знам, може имаш два и да даваш един. Да, да давам, трябва да реши метара си да не имам, като не поеда по живота. Имам и... Аз имам Guardians, имам с Fire. Имам всички Guardians, без физика. А има Knockout Survivor при мене, някой ако иска да дойде. Ама ако може да спрат да гърмят пропанки. Ако може... Той сървайвъра направо си умре. От кереното ще дойдеш ли ми помогаш? Чува се, не си направя пак бъдето с стримич, ама не знам. Радо! Ох, ще... Не, някой да дойде при мене бързо. Радо, ако ли кажеш една... Сине, ако ли кажеш една дума, ще ти направя братче. Там бе на сървайвър, че го бият маляк. Той ма мют на малкия педал. Кажете да ма мют. Ами ще мют не, защото си жалък. Остарай да и ти мют, фа. Лесър, ради се обажда толкова. Аре бе, тъп сървайвър, какво правя за тъпото уикви на калата? Кажи колко сървайвъра. Кала, питат те нещо. Да бе, 10 сървайвъра. Оф, спасявай си ги ти. Колко разсъвам, маняк? Колко са ти останали нещастни? А, 8. Спасих един. Ела. Да, мисля, ще можем да ги спасим всички? Да. Не, 7, 7, там е 7. Не, 7 от тези. Чакай, спасил се 7 или че остават 7? Остават. Аре, спасявай и че малко. Ама то... О, друго си е тук, като съм с Радича да бия девич. Аз вече си махнах офенсива и какво мислите? Това е добре за другите, които са в партията, че си махнал офенсива. Ще бием повече. Ей, моя офенсия, Макс. Пак не че. Радич, той е... Виж какво е пауър и е два ресърча, Макс. Ми ти ако си... смисъл, това не е нормално. Нормално. Не, не.
Флексер, аз съм 126. Аз казах, че това аз съм 126. И бяха опрете ми сървайварите, може и да стана. И ми казах, че имаш зелени сървайвари, но нека съм сигурен просто. Не, всичко ми е, всичко ми е епик и легендари, но имам 20, които са чужо за вече павара. А другите? Да, имам един склад, които всички са 130. Ооо, право, аз съм един склад. Да, на хейтера складовете му са трагични. Трагични. Моят са най-добро така, аз съм много мощен. Напротив. Кал, аре някой да хил през затъпя сървайвара. Имам, Радич, имам чувство, че ако аз сега, дето толкова епици имам, ако всичко си направя легендари, ще съм по-висок пауър от тебе. А, няма шанс. И съм с Max Research. И съм Max Research. Max Research? Да, като тебе, ако си Max Research. Не е с Max Research. Ще му са да е с Max Research. Казах, и ако и аз си Max Research. Аз тук съм с Max Research 130 или 129 пауър е, мане. Говорите, един от ресърчовете да ми е Max, не всичките. А, не, няма шанс да намери. Няма да го настигнеш. Колко митика имаш? 8. Той тях използваш. 8, един ми е в колекшън бука. Колко са хилеш? Аз ще намитика. Аз. Аз ще игра баш. Колко базуки, аз смисъл, колко базуки имаш? Пате Радо, колко сте на тук е. Базуки имаш, хейтера. И те само да прекъсат не мога да. Една имам, за какво ми е повече? Трябва че две. Не ми трябва две базуки, за какво ти две базуки имам, а някакви така ще ги смени са. Ами едната за босове. Не, за босове те страшно, никой сега да има че сме останем боса си. Значи ти си... Ами аз сето понеже имам тотален рок и дал, ото мога да си го позволя. Не, не може да си го позволиш. Аз ще казвам да си позволиш. Това си демич или fire rate? Аз имам fire rate в момента. Еми тогава. Фарет е най-добре. Че най-добре, ама ако имам втора базука. Оста ако имам втора базука. Няма да ползвам фаерейч, ползвам два пъти демишто ми с монстърен босеш или три пъти крит демидж. Това не ти увеличава, това не ти увеличава крита, ама някак. Това ти увеличава демиджа, който ти е крит. Да, разбрали? Ти си мислиш, че не знам, бе. И така, тогава за който демишто ми с монстърен босеш, всичко това съм го пробвал, чилво. Абе, някой има ли един лог, където като хитне боса, му бият повече демидж, биеш повече демидж на боса? И сега раторо. А сега ще върнат евента. С новия сезон. Те ли? Дей, той беше наскоро между другото, не беше много. Да, пак ще го върнат. Какво игра, когато критнеш ли какво? Не, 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 има един лог, когато като хитнеш боса, му биеш двоя демидж или не знам аз. So, има един лок, който е много добър наистина. Да, интегратора, ама за накрая е добър, ама не би казал. Не, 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 за босовете имам предвид. В смисъл... Той е на целия Storm King става. Да, точно, за всеки един бос. На целия Storm King е някакъв бос, бе. Той ли? Това не го знаех. Да, на нека да нещо става. Кава, колко тук има такива, че остават? Това ще ми е 6. Как 6 ли? Че ли ги отчита? Това ми е 6-я! Аха, добре. Чакай, че викам този бате е неандерталец, няма как. Някой ще намери... Абе, момчета, вярно ли, че докато си в соло филда понякога биеш повече демидж на мичка? Не. Ще има хора, които ползват соло филд за накрая. Радич! Втяга! Ползва само за босове соло филда, аз не го използвам, не ми трябва. Ма не, ти стоят в Софилда и пият повече демидж някак си. Хитри, ти имаш ли бисквитките? Райчак и няма. Няма, аз нямам нищо игра от коле да разберете, бе. Добре, хитри, ще им дадеш ли копия да буствам? Аз ще дам копия. Елате за таковата, елате за Storm Chest. За кой не сте? Ти, ама, че аз пасил сървайвари без пари! Е, това е брат кор, бе, Радо, това е брат кор. За мен е брат кор е ценен. Ааа, дубл кейс глич, чувал ли си? Не знам дубл кейс глич. Кажи как се гличи, кажи как се гличва базата, бе, Радо. А, последен сървайвар трябва да намерим и съм готов. Готово. Готово. Готов ли си? Кава? Да. Абе, давайте сега взимаме някакви бонуси, или? Хейтери, къде си да стоим, че за тук играем, няма да ми лагваш, то си оправих нета. Това е най-хубавото.
И как го оправи? И какво рада? Смени ги. Викам да оправим всички. Смисъл? Смени ротера? Ротера, аз ще му гръвам това с ротера. Добре, къде е? Сторм честа? Никъде няма игра на сторм честа. Аз ще. При мен е. Така, Радич, кажи сега, ще вметнах го за мога да чуя. Радич. Абе, де аз знам, бе? Тръгна да казваш нещо, кажи. Трябва да се имем, викам да се имем още 9 сервара да се имем. Това съм се имем на 4. Ми да свърши по-бързо мислите, не ми занимава чак. Добре, чакай сега да го наметна. Си мощен. Да. Мако. Ние ти как сме форна между другото. Да, между другото. С Атлендър или бяхте? Да. Един, едно банши, да, едно банши рамбото. Между другото, тази от Фаудър спака с Отлендъра. Не, не Отлендъра, Солджера. Одея, не ти я дава, не ти имаш Save the World. Свети ли се? Един Warcry по-добър ли от на банши? Не знам, кажи ми какво дава Warcry, ще ти кажа. И аз това се чудя, защото не знам какво дава. Пърка я същия като на банши. Е, значи няма смисъл, то е еднакво, така ли? Да. На банши е най-добрия Soldier в играта. Не, не е най-добрия, смисъл, виж, ради... Хейтери! Стали 28 ефишен и едно Брайтор? Не Брайтор, съм ти. Някой играли ли Fortnite Mers? Много малко съм играл. Имаш ли Готру пърка? Някой има ли Готру пърка? Аз я имам. В момента съм с нея. Да, играй като главна с нея. Тя е обаче трябва да са като стрим... Хейтери, питах се за едно Sunbeam и за 28 Efficient. Пазвам накрая... Е, Sunbeam ще дам Efficient, не. Ама, не, аз съм си я сложил в склада. Не, играй като главна, играй като главна. Що? Гледай са, значи Рагнарока е солджера на моя склад и сега ни го рамбува. Е, да, знам, аз един път го бях фърст раундъл, аз Рагнарока и още един. Керихме да идем. Добре, ние го правим дуо. И са фатра. Гледай са. Като играеш дуо, Митик се играе с... Чакам, моли, тако да ми даде 28 пишу. Благодни много! Като играете 4 човека, се играе голтрупър. Защото буквално хорна го смача, като тяко са 4 човека на хорна. 9 секунди, че добавя на лорка на я. Няма да сме, няма да сме. Аз пазвам на края, че най-шко го правиш. Няма да сме 4 човека на... Ти най-шко, какво го правиш на края... Харади, няма да сме 4 човека. Значи, ама, защото аз съм си го сложил в склада, смисъл... Радич, няма сме 4 човека, няма да ревайвам с колен. Ни, а добре, че щом няма, ние ще го ревайваме с Радича. Що че му дам копие да буства. Ти поди на хорна да пулса с копие! Да, ма ще забавим да се качим на хорна, ако трябва да то догреваеш. Ами, не просто греваеш преди хорна. Хей, трябва ще гледам да не умирам. Да, направо. Някой не е. Абе, сега си такова окалата, бе, брат. Не знам какъв ти е проблема с 0-9-ките. Аз 0-9-ките нямам проблем с тази 0-9-ки имам. Не, никакъв! Ти как не се заяждаш с всеки един? Брат, то ме скамна, затова... Аз съм да скандал! Трофа малко плакова някоя ако иска. Ти се оговори с тоя. Какво скажеш? Кебапо. Не, просто му предлагах. Не аз да скамна. Да, ти си му предлагах. Оставите ми батериите тук, ако дец. Никой да не идва при мене. Никой да не взима нищо. Добре, ай взимайте тук всичко по отиската. Да се боцва. Добре, айде. Добре, вече имам батерийки. Батерийки. О, боксите, охо, роторче, охо. Охо. Искаш ли траповете от Battle Royale, бе, Радич? Трап от Battle Royale. Да, ей такива. Бе, какво са ми? Те са траш. Ако ти трябва, това питам. Не, за някои неща не са. Хова, ти искаш ли те тарпитве, къде са спусни се и толкова дюрабилити? Да, искам ги. Дай ги. Добре. Малко ще ги трябва. А, не, хейтера ще ги вади, остай. Няма дъжда. Някой малек болтове да ги дадеш. Флексерия, ми дай малко... Болтове, ла? Флексерия, дай малко оксидайз. Кажи? Крафни ми фриз трапове ще дам оксидайз. Еми, как ти крафна с какво? Аби, ела, къде си? Някой ми дава много... Трябваше да го дадеш на хейтера. Ето, че два стака.
Дай, крафти ми са два стака. Ей, дай, тук имаш артекс. Ама той иска по две, така че ти казвам. Ради, че ти му... Може да ми дадеш 30 фишинг. Ей, че и още е толкова. Чакай, ето, че и още е толкова за още един стак, че ми трябва наистина. Добре, добре, дай, ти имам болчета, че не мога да си крафтам патрони за базука. Ради, нещо не ми стига. Лад, нещо не ми стига да си крафна... Парц. Ей, че малко е фишен. Може ли? Може ли фиша да радиш? Не, аз му давам него, защото искаш 30 фиша. Ники! Фай... Ще му дам толкова, сколкото той даде. Абе, ради, че даваш кварц. Хайде, аз давам кварц, искам си другите, които от такова кава. Ей, че кварц. Да, дали малко кварц, искам кварц, защото беше от мене. Ето, че. Само толкова. Айде, лаза още, айде. А, то пича да дам материал за строене, иначе ще убия. Чука. Дай. Ама да, ако може дърво, ще всичко друго само. Окей, дай ми дърво, хейтере. Я такава. Дай ми дърво. Искате материали от него, дай дърво. Кирим твоето приятел, че не е моето. Абе, добре, чакай да на фарма. Тук няма никога. Не взема аз да си искам от тебе материали, защото Кирим твой приятел. Мома да трябва ми трябва на мене. Ами даш още тези? Не, дръпнах едно. О, файде хейтери, ще взем материал, който гем той скамнал. Нали за това ми мурънкаш? Mm-hmm. Добре, ето, ще го взема след малко. Ама, Радич, и сега съм ванши. Само не гарантирам, че пускам уръклай на хора. Аз ще бъда ванши, хейтър е по-добре. Няма ти да играеш ванши, не искам миниган на хорн. Това го прави само електрика. Хейтъра да го ако не му платят. Добре, да бъда ли... Готро пара ли да бъда? Ехо. Не, аре. Играй си това. Това ради, че ако той готро пара и дойде на хорни с мяс, ти нормално го ступим. Ай, скажи ми, кажа, че аз я правя нещо, тъй ли? Мерки, да ще и ти. Бешуто, рака на рука, вика, че там за много малко дебич е разликата, дали баяше ще е в склада или такова. Малка е разлика, да. Значи ще бъда това. Гутру, пара, защото това са 6 секунди отгоре, което е доста. 9. Е, когато е в склада, че е 3, така че аз го смятам за 6. Да, от 9 секунди effect duration, така че да е добре. От ние на карнавер ще го. Нека да бъде това. Аз я почти всеки един герой от Fortnite, Марес Хиро. Ама ти? Ай, аз си изрут. Той има от, и мейн стейдж. Си бай би дала тако тега. Радо, той има и мейн стейдж, Куин и Митико. Мити го е. Тотали Роки Далки, мама. Да, има Тотали Роки Далки. Не това не е зле тоя пърк. А? Да истина, да. Не е зле. Не знаех. Ама, тук му откаш Happy Holidays. Нямам Happy Holidays. Това е лесия призм, има не бе. Портраси ти сега мунгса от топа. И аз го нямам, Радич. Не си я купих, защото тогава не разбирах от Тейдорот. И нема кепши. Аз тогава да играем, то спърх маняк. Аз тогава не играх. Аз тогава щях да взема Ice King, защото... Ice King е по-добре. Ice King е по-добра. Някой дава ли един щак бължа. Щях да взема от Frostnite. Бях на 25-я лейв на Frostnite за малко. Аре, дайте един стак болчета, нямам за патрони. А, тук си не бе хвала. Ни краш от играли сте? Не съм играл през зимата в Fortnite. Добре, нали знаете 30 тел има? Да. Да. Силно до 25 тел и бях 20 пала. Да сме не е вярно. Е лъжа ли това? Да. Да, играх с един приятел. Който също беше 20 пала. Е, да, брат, това не го вярвам наистина. Е, те бяха по-малък пар от нас, бяха майче и те 20 също. Не е вярно.
А бърфле, то не е трудно, уе. Сейте ли? Ако се че го извикам, ти кажа, че ти имаш до 25 евро. А, ето, взех ти материала, доволен. Не, как го взе? Защото Бога се свърши за депозитване. Как го взе? И не можеш да намериш. Какво на му казах му да ми го даде, че ще строя някаква база и ми то, дава. Бяха а то материала, мислям би има. Нали ти казах, че ги е трейднал за малък ай? За какъв малък ай? Оле, помам, като веднъж ги в един педал. Аутпокета ли, бе? Да! Три стака съм бил за 3 стака, брат, малък ай. Веднъж ги сме за песия, за ми дърс так малък ай. Това е много топло. Да, ще тогава бях 40 пауър. А не, 45. Това бях на Кейнивар. Аз си фармих материал тук през сел. Мале хитъри, добре, че ти се дроплаха патроните. Това го правиха. Да, между другото, днес съм вече си дропа и аз забелязах. О, аз като дигна левел ще получа ability damage bonus. Там с гайката, тич, такова от ресърча. Аз съм мак. Е, сега някакво first try, маме бичка. Ай, си, итари, той колко материал ти взел общо? Ай, той ще ми даде всичко, ще ви го разделя по-равно и на тримата. Ма не сега, бе, дай си мичка. Или си баш. Отивам да бъдам. Не, аз ще бъда култру, пара и ескайд. На митика, аз за тогава ти говоря или след. Радич, нали знаеш, че има едно момче зомби също от този евент? Да, брай, наказвай, им батъл. Той е същото, май. Браняк, имам го. Играй с него. Не, в колекшена ми е. А, ти можеш в колекшена ме, бот. А, не, го отрупара ми и си го извадих отдавна от колекшена, хейтера ма накара. Ау, Радич, я кажи дубгличове. Не знам, ама винаги най-низките пауъри имат най-хубите хероли. Не знаеш, че мога да вдигна и тогава няма съм нисък пауър. Защото не искам вдигнах 3 пауъра. В принцип говоря за хората. Един пчалет беше 25 пауър, ще го кирим на митик. Имаше Mayday Queen и Total Inca Rocking Out. Аз имам Mayday Queen и още герой. За които хейтера го е яд, че ги имам. Чакайте малко, не пускайте още. Нали хейтере? А, мадото не трябва. Да, безпокой се пичава. Аз го пам бюрон. Ей, сега събрах SHK колко. 10K метал. Само! Аз събирам по 15K на чумата! Айде сери. Да, кома спами, бе. Пай, палте. Радо, кажи да гличава. Само аз лизам с нея. Аз ще кажа да гличава, би гличали базата. О, кебабчо, изсъхни. Кебабчо, левко, ми инвайтвам те да даваш материала. Ай. Не сега, бе. Чакай, бе. Не, бе. Купра то, бе. Оф, не за ним. Не чака. Няма да чака, ако ще се гръм. Бежуто и аз ще получа митик. Уръжие. И ако ми се падне базука, аз съм много доволен. Не седна. Е, аз мога съм си минал, не съм си минал екипто, нали? Колко зомбите ми остават? Бате, 80 зомбите, мързима. Радо! Каза, че иска едва. Искам да ми каже дублича. Аз ще кажа дублич. Брат, без да си гличвам базата. Няма такъв дублич. Ще получа 13 такова пончета от ресърча. На теч. О, ти на кой левел си въврача ще получаваш поинтове от ресърчовете? 293. Майко, аз съм на 301. Ти си слаб. Нямаш ресърч поинтове. Не, имам, може ги получавам като макс на левела.
А какво става като си баксаш левел, между? Нищо, пак, един вид пак дигаш левел, като ти се запълни лапа. Е, това го знам, но дава ли ти нещо специално, като го бах? Като го баксаш? Не. Топа. Абе, ако ми бусна XP, че нямам никво. Ще да видя дали имам. А, имам бе, да бусам ла. Да, бе, ще бусна. Колко имаш? Ей, тя ноч, нямам повече. Ето, бусах ти един път. Аз ще кажа на радост се да ми бусне. Аре бе, кала, още се лектват мисия, брат. Дразат ме. Има някой да стрима, че беше другото. Някакъв беше написал You can help там при квест някакви такива, да му помогна за квест. Изчезвам стрима. Що ти тъп? И какво става? Радо! Да. Кифи, да бери малко XP бустове. Кой кажа... А, бачи. Give me XP бустове. Аз първо кажи дублича, първо кажи дублича. Не, окавам, окавам. Той е тъпо вече. Мисъл, че да кажеш брата се разпространява и виж казват някой друг, така и някой друг, така и да. Аре, ама не, аки имам чувство, че само аз не знам да локейшн глич. Е, какво? То пак си добре. Добре, аре да блокираме. Аре да кажи. Ай, че дали имаш глич. Не, е моя базата. А, значи е гличната базата, или? Не е моя база. Кажи само как се гличва база. Да, това кажи поне. Спамиш трапове. Кажи! Спамиш трапове ти казах. Колко трапа имаш? Газ, трапове и тарпито е. Та такова! Чакай сега ще кажа. Чакай, аз газ трапове имам около 1000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 стака газ трапове. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 стака тарпито е. Чула? Горе долу ще стигнат. Аз и аз имам още. И аз имам още един ред газ трапове. Не може да направим два етажа. 12 етажа. Значи глеса. Виж, Радиш, виж какво ти предлагам. Да дойде това педала, да го изкерим и да ни покажеш. Става ли? Само да го пустим. Да, става ли? И ние направиш оплеснем траповете. Става ли? Да. Трябва да е на стоунлуд. Слушай, няма значение, къде ще има там. Мой за нея стоунлуд. Значи, трябва да построиш две стенички нагоре. Трябва да почваш да строиш 12 етажа. Така, ама по колко да колко? В смисъл, това е важно. Добре. Не. Аре. Бежу от фако, знам от фако, имаш ли да базата на чумата, ба не знам колко на колко. Колко на колко? Рай, става ли се смити, като забравиш базата, да... нали ние ще даме материалите да прожи да го построиш? Да. А? Добре, кажи ни поне колко на колко, ние другото ще го направим. Не знам. 12 беше ли, колко беше там, не знам. Кажи ми колко трапа трябват и то и ще сметна 12 реда. А такова, що на 12 да. Етажа. Кото? Билем. Готово взех близко 10 000 материала и сега ви го давам. Вижте. След мичка. Добре. Колко на колко беше до глича, бе? 12 реда, ама... 14 на 18. 14 на 18. Райдо, че ли се, брат? 14 на 18, майко хейтери, трапоете ли очичат. Ама... Е, той е 14 на страни, 18 нагоре. Чакайте... Не, 18 нагоре ме. Широчина или дължина е 14? 14 е широчина, 18 е дължина, докато не ви свършат стопите. Ама, Бартлен, не ли е 12 етажа? Няма значение етажите, докато не ти свършат стопите. Чакай, щадна като френд, може ли, ние сега тук трябва да минем митика на и тоя лайт кала. Може ли да ни помогнеш само да го построим? О, не, мързима да строя глишната бъде. Не, просто да ни казваш как, ние ще слагаме нещата и така, смисъл.
Не, мързи ма. Аз го запомням по хейтери, то не е трудно. Той вика доколкото да че свършат структурите, ма, смисъл. От къде почваме да стрим, от къде почваме да стрим? Къде искат, да, това няма значение. А, къде искат, окей, okay. Добре, благодарим много. И на етажи стрим, и на етажи стрим, докъдето не свършат структурите. Да. И после... Първо 201 и сега почваме етажите, аля? Няма значение, 2-3 стени. Окей, okay, благодарим много. Хитри, това... Значи такова... Хума, оказвайте на много хора. Не, бе, няма, няма оказвам. Не само за нас. Да, Ники... то... ние знаем дубликей ще гличвам, а не знаем как се гличвайте. Ники, да. На един където му продадох да барон, той точно това беше го направил. Пускай, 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 не занимава. Ай, хейтери, аз ще правя по дубликейшън глич, който аз го знам, чуля? Да, беше, може на... Кажете го дубликейшън ви казвам, нали, правя няма. Да, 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 на моята, на моята, спок. Кажи, нали... Ти, в смисъл, бързо ли дропваш? Кажи да. Аз не, да. Да. Пускай, пускай, пускай ти бичка да го фърст страйва. Ама, ти играеш хейтер от контролер си? Да. И аз съм от контролер също. Добре. Ники, ти имаш мишка и клавиатура. Няма дропа от мишки клавиатура, знаеш колко бавно е. Питай хейтера колко бързо дропа да. От контролер. Контролер да дропам. Контролер много по-бързо се дропа. О, да. И хейтер, знаеш кое е най-якото, че е до безкрайно време. То, който го знам. Не, смисъл, не, е до безкрайно. Не е до безкрайно, имаш 3 секунди. 30? Да. Аз така още да гордо, аз съм ги боял. Ама не е скикване, нали го знаеш, защото няма как да си кикла. Молчете. Bro, sorry I don't send friend requests. Чакай, сега си напиша епик, нема в чата. Хейтара, долна, 08. Добре, пиша ли? А, не, да спаби го, че е. Хейтари, спаби го, че е. Колко хора не спектейтваха? Хейтари, после тоя стрим ще го триеш, чуля? Аз не ги оставям. Та така на дуб гличи. Аз не ги оставям да таковат. Да се запазват. Ма трябва да имам 300. Ники, копия. Ма, копия, ела. Къде си? Чакай първо да си има лафале. Стей, ба. Граби, ето тук помагам ти. Аре, бе, аре, бе. Чупи го, аре, бе. Кърти, бе. Кърта. Чупи една кола, чупи я. Пак не би даде. Там, аре бе, флексаре! Къщичката, а аз да му гърдим къщичката! Дай му трябва страни, дай му трябва страни! Джибейтър! Аз съм му гърдим къщичката! Кажи малко, чакай бе! Пич, нати! Окей, зейк! Лейзър, аз съм на едно между другото, но не съм мъртъв с лейзъра. Къде му трябва, къде му трябва, имам 300? Ела е тук до мен, ще ти го дам. Хай, рейта не стига! Давай, давай, кой подкачаш бе маняк? Дай ми го. Значи го бързо! На едно е кристала. Браво бе, някой да вдига. Хи, и кава отивай бързо да вдигаш този. Тримата са на място, вие тъпи ли сте ли да? Аз умрях, защото ма лейзърна. Пак, и пак лейзърна на някъде. Там бас. Усеч. Имаш лъка, имаш лъка. Найс. 2 милиона и кусур. Дай ти има трябва на 300, бе! Аре, бе! Петър, че ти има 300 материал. Абе! Нали казахте след Storm King да ви го дам? Имам 200. Аре, дай го сега! Под тебе! Под тебе! Може ли да критна? Хитър го два пъти кристала. Стягам, Наки, бързо! Я съм критнал! Аре, бе! Зад тебе! Ето. Докраха бе, докра бе голям камък, някой схил. Някой схил. Защо да захвам, защо ги обиш по-зарям? Благодаря много. Кос! Плесер, стига ти говори, че не може да се крям. Аз се мога да критна. Замира на... Мате, три... Не мога да критна! Аз се крита 4 пъти, аз се намам за замира финалата. Арма! Арама, Арма, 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 Ар
А, тука кава чисти с опита. Махайте се. Кристал! Дай, пада. Няма музика. И що, пада? Спаднах, сплитнаха, бе. Хейтер, седвам те. Чувар края! Пускам! Пуса те! Аре ти това соло го направи. Е, ак ще ли го направи соло? Умен трябва да взе. Някой пет ефишен, някой ще ми дръпне ли пет ефишен? Ресет! Рагич, ще ми дръпнеш ли пет ефишен? Нямам пет ефишен за въздуха. Хай, че аз ще дръпам хънима някак. Вземи. Мерси. Някой да вдигне калата. Някой да кара калата на пътя. Крит! Крит! О, леле, не би съм крит. Първо го дигам, може да. Да, кажи, ще го да чисти. Какво чисти? Той не чисти, аз чиста. Два крита? Три крита? Четири крита? Критах четири пъти боса. Работа не е по-работа да биш боса. Ами, работа. Работа към тебе да биш кристалите. Ами хейтера ми казва друго. Вашето гледа кристалите и гледа митката. Да, всичка тя гледа митката. Бой го! Добре, убих го. Вие си кристала ли? Да. И кристала ми боса. Добре, бе. Бате, тия мисли остър, не мога да избягам от мисли остър. Иска, бих си хила, сори. Добре, до тебе. Добре, бе, за кой си го по-шуволи за хилинг пазове, чага. Не за тебе бе брат, за хейтера го искам. Ела до мене! Е да иси даля. Айде бе очи. Дара търпо. Вдигам те. Добре, вдигах те. Давай. Имаш милион хил от мая. Как бе толкова с тебе, че бе? А що си 100... Какво от мен? 160. Лейзър, лексера. Thank you. Ама калът има максът хил, че не трябва ли? Текър! Не съм с максът 2000. Даре? Аз ви е бока. Крипнат три пъти. Докрът съм. Де си? Аре сега си викал, ама! Хил? А, Радич. Да, хил. Радич, тука няма ще да ти използвам хила. Ами няма, аз какво използвах. Убих боса! Докръха бе само, че. А, трябва да убих боса. Не бих кристал, трябва го ресим. Да, знам. Последен ли? Чакай. Добре, че аз тук убих боса, че той беше да много далеч. Бей го! Гриш, бе, моля се, бе. Калине, бате, гриш на ми. Дай, Райч. Пускам! Хейтере, придаси си, пускам. Не, бой. Критвам много. Зомби! Критвам много. Абе, не пи зомбито! Дама ще ме нокне! Сплитнаха бе! Ресет! Хейтър и хилни. Сплитвам се, Радич. Докраха бе! Ти си баш! И какво кът са банши? Ами баш тоже. Тука ти си най-слаб тази част на Сарм Кинга. Да, пак бия демидж. Мога по са лорк край се. Глед сега колко правя. Еее, хитера. Да. Някой трябва да вдигнеш хитера. Трябва да вдигнеш че там, ако имаш хил си перфектен. Нямам хил. Нямаш време! Радич, време нямаш! Кой да ресна нямам хил? Хитера! Нямам хил ти казвам, ле. Ами очиди го вдигни! Да, имам 50 зомбита долу. Няма да съвърваме. Еми ще си ги бе. Хитре, дай ми бъндъл, който ви помагам за кристалите или с нещо да чиста зомбита. Защо ли си го взе? Аз не знам защо се опитваме да кирим на калата. Аз вече почвам да съжалявам. Защо ли? Хитре, моля те дай ми малко дърво, моля те. Аз ще ти дам, Ники. Имам 0 дърво и 1000 материала. Ще ти дам материала, Ники, споко. Само дайте бъндъба си с нещо да пълзвам. Аз като бай, че ти през цялото време си докнат. Ами да стои горе, бе. Да си решата.
Той иска и аз сплитър да му давам. Аз имам два. Той аз имам два. Добър. Няма как да стане така. Може на, просто да минава на боса да буста до нас копите да му правим по-тиден. Кой че ще направя да вземеш за малко? Чакайте и аз да си кара да си оправя това. Как то фарит, батле? Не е зле, ама само за дуване, мески, за друго не ста. Кое бе? Ми е фарит, батле. Я, правя ли аз за демидж? Прям. Правиш, нарик, значи файер рейт е много хубаво е. Да, за дуе, мески, защото там ще трябва да спамиш. Демидж, готово. Ама, ти искам да си припомна момента, в които бих по 5 милиона. Там му бия повече, сега не знам. Чакай да ма, крафтам си песока. Аз си кафе ни патронки. Опа, иди джунърче. Аре бе брат, тъпи ми джойстик е бъгнат. Аре пускай. Чакай. Да, се трябва, пускайте. Аз няма да лънчна. Нека ти трябва да ми дадеш копието. А ти трябва ми дадеш материал, защо? Знаеш колко материал съм? 1000? Казах ти окей, казах ти окей. И за кога да ти дам копия, като ти дори не стигаш до кристала? Кристала, копия. Също. Скир как убиеш, ще убиеш повече девич. Мхм. Аз не бях по 7 скин. За малко да соло не кристала, маняка. Без хорна. Без хорна. Да бе същото. Правя някой лидер да пускаме за другото. Мене ма направи лидер. Раще, не той става. Хитераре, след няко, след като го мине, почва да дупваме. Не става първи път. Моля? Не става всеки път, не става всеки път. А, то глиш, който ползваме, ще стане всеки път. Кажи ми добър кейшен, ще ти кажа. Искаш ли? Чакай да бил на калата. Той ще чува, той ще чува. Все пак. Просто го блокни. Не, няма да го блоквам, пишеме френдли. Значи оставаш играта да те лънчи, не почваш да дропаш и лидера трябва да... В смисъл, дропаш на лидера и лидера лива през банера, като кажеш си. Вау, вау, това го знам. Аз, това е единствено добър кейшен гриф, който в момента работи. Не си мисли, че е толкова велик, това е добър кейшен гриф. Хейтери, хейтери, имаш ли Санта? Да, това е добър. Ама да, ама няма ли на този да му зареди на първи, на лидера ще му зареди първи принцип? Еми да. А лидера то тук няма нищо общо с изкарване и такива неща. Само просто лидера трябва да ливне през банера. А да, другия трябва да му дропа нещата, така ли? Да, другия трябва да дропа нещата. Ако аз на хънтера дропах. Аз го научих от чумата и електрика. И колко време имаме? Не трябваше да ви го казват. Но 3 секунди ще бориш гордо. Трябва да лепнеш до 3 секунди. Да. Тъй, че е по-добре да не се бавим особено много. Аба, едно мога да ти кажа, трябва да си оставиш всички трапове в това, бакпака. В сторейджа. Ники, бързо ела. Ники, на! Питай, че този е. Ники, вземи ги! Вземи ги! Тетрин, взимай това за тебе! Това да взема? Ти тъплю си, не се дропва там никога. Ники, нати дървото за тебе! Лейзър към вас. Към къща. Той бе докро, че трябваше да ми отнакава. Еки ора лич. Аз ще ти потестава. Няма да е лошо. Вижте кой е нокнат. Е, ми дарал гъртна, бъртле, ти искам да пробвам какво беше. Може ли да не ме блокваш, Радич, пона? Лезе. О, не мога дойда. Знаете, че не е едно за бос. Поправете го. Метеорити. Еба ти той резет, никой не го каза. Попанки към мен. Ало?
Кристал виж ти. Чего ти имаме? Чакам за кристал. Чего ти имаме? Да, чувате, аз види ги те чувам. Чакам за кристал. Гръб! Оправи го сам. Да ради че го оправи сам. Аз го хитах, ама не усам. Има ли бос? Бос по под мен, бос! Ей, двам байтоше! Ако искате първо кристала! Първо кристала или боса? Не, ще затвори зоната, давай да побързаме с боса! Чисто! Ами аде, давай да бързаме! Лейзър! Ама лейзър към боса! Аз го бих файер рейса! Дай да по боса! Аре, лазари го бе! Ай, браво! Взима, взима кристала! Критът! Ще умърваме с Дай се радиш, давай тър. Те телефон ще пребият бойше с копията. Падна, дай съм там ще падна. Ба, Warcry! Да, ще да худе, малко хора на Warcry. Касабо критове, бъде. Аз го паях, направо соло, не съм мислял удар. Само и соло не го направи. Не, не беше само. Аз със това рави, че да му убия по 1100, обаче колко бързо се удря, това е друга тема. Не! Включих грешен момент, като имаше резет. Ай, интересно ми сега да си пусна копията и да се пробвам да ти пък става. Колко ще напия. Гръп! Арм! Да, точно на ръката ще му е. Аре, бе! Дед! Аз бях оставил на едно драше го скипиш. Да, а бос при Ракича. Тейкър при мене. Вале, Ракича. Тейкър ще ме убие. Тейкър ще ме убие. Два тейкъра са. Аз бягам. Радич, знаеш пусна? Камък му удари във убито. Възможно е. Ползвам хил... Докъдът съм. Браво. Хейтър е хова. Добре си изигра хила. Ми давам между камъните. Не минавам толкова добре. Тигам ве? Тигам ве? Не бе, не скил! И кава да трябваше да втигна. Да, цяло бях умре. Лейзър! Дай ме втигна! Аз очивах точно към лейзър. Ай да убием... Текър да убих, аз лучи. Ресет! Текъра към вас. Мога да ме текъра! Да, аз искам нападна да преважна. Сори, че се върнах. Чайте, че много почнахме да умираме. Да, защото какво ли няма. Хилвайте е долата. Изпе се. Това ми е хилвам. Хейтър е лак. Чес! Зейд, дократ съм. Той е най-лесният. Дократ съм. Бос има и при мене, хил. Имам хилва, ма най-го използвам. Добре. Хейтър е браво. Ще помагам и аз. Майко... Хейтър е пайса. Какво се случва тук, бе? Аз умирам на... Само критове му напих. Лейзър. Съм кого? Добре, махам се. Там вас. Бате, ради че бързи. Много кристали мислахме, луче, да. Няма да трудня. Абсолютно. Трит! Браво, бе! А, не, предпоследен. Не е последен, май. Предпоследен беше това, сега е последен. Хорна ще падне на същото място, мисля. Да, да чупя ли хорна? Да чупя ли кристала? Пардон. Давай, чупи! Всички по кристала, всички да не спавам бо! Да не спавам бо! Дед! Дед! Опа, как тук е добре, че към тук. А, назад ли? Не! Перфектен е! Да, припадна. Пускам. Пускам съм Warcry. Не! Няма как да го мислям. 5 милиона. Не съм го хитнал. 2 милиона и 500 хиляди. 2 милиона и 600 хиляди. 10. Майко... Маля, само критове го бия. Те му съсипаха. Съсипаха матес. Съсипаха. Няха да му хилни. Къде е Радича? Ей, сега имам хил. С тебе съм. Ресет. Не, ах, Калина, ти си нохна, сказвай какво. Ох, какъв кърт му валям на топ, майко. Айде, летс го! Много съм луд. Кой го казва, маняк? Тука критнах, не искаш да знаеш колко пъти.
А, имам клип, дет кръсвам 15 пъти. Можете го хвата. Вау, джи-джи! Найс. Аз имам мичик в момента. Вие го минахте по-бързо дори от тония паткан, електрика и другите му паткани. Не е вярно. Не го минаха толкова. По-бързо, вие от втория път, те от петия ме го минаха. А то го върнаха за опит. Аз тук нито един лейфър не изядох, освен на края за боса. Пичен си. Е, пичен си. Хапвай, хапвай да ядеш. Казах, хапвай, хапвай да ядеш. Ехе, куптам. Как той да бил по-че диби? А той биеше зомби, да. Кой бе? Ралича. И аз бих зомбита, когато си ета. Значи ще зомбита сме се отпана полежи. GG's, easy. Това беше easy митинг. Као, добри, че не иска, че го бидахме и утре пак ще баш уйти. Аха, утре да ми намери... Као да вика сега, као да вика, че сега шало да му се паде базуката, защото си та сал, те имам най-голям шанс базука. Това ще бомбуча музика. На мен беше последно. И да ме последно. Скалах базуката. Не бомбуча глупостите. Брат, някакъв... Ради, че някакъв стотен пауър, дете не знае как си подрежда сървайварите. Ето не знаеш как е стал стотен пауър. И постоянно разправя глупости тук за Save the World. Някакъв часът след South Mythica South да се пада в базуката винаги и някакви такива. Не, при мен не беше така. Е, първо ми беше при мен последна. И при мен последна. При мен първо беше пистолетчето, после Фюрито. При мен е първо Ravager, после Assault, после Пистолет. Мале са, ако пак ми се падне базуката, аз много ще се хайпна. Хейтери ще сложат ли пъти крит демидж? И демидж. Не, без демидж. Демиджът е на нормалния демидж. Ще ти дига демидж. Служи, не, виж, крит демидж, критикал рейтинг. Не може последното да е критикал рейтинг, пробвал съм. Направи го някакво последно, не знам. Не можем. Не може, не може два пъти крит рейтинг. Пистолета! Аз кодах ли пистолета? Нема, аз съм доволен, аз съм доволен на пистолета. А дори не го получи пусти. Не право ли бъдох с импакт? Не имам етап. Импакта? А какво е сега каза ти ми първо за пистолета? Какво е импакт? Докато бута някакси така и да го дърпа. Сирия си, маняки, да не ми се падна пистолетчето. Ама да ме не ми пука. Ай, каза ти ми първо за пистолета. Няма ти кажа нищо. Три пъти fire rate damage. А какво е импакт? Така не ми отговоря. Ами да го бута и да го дърпа. Аха. Аре, а керим на други хора. Да, на хайпара трябва го скерим. Аре, викайте го. Хейтаре! Абе, Радиш, слабо ба? Слаб ли съм много или не чак толкова? А, пистолетчето с кое да е... С кое е по-добре? Сънгвин или Брайтор? Значи искам да. Искам някой ден ради, че да има Total Rock Now да го видя, той ще прави сигурно на соло митика. Не, той ми трябва търли, на мен трябва басвам да паст. Вие главно умирате повече от мене. Аз ти бягаш и си лица, аз съм баш. Умирам, защото трябва да съживявам, разбираш ли? Ами той трябва да съживявам аз. Ей, ради! Аз умрях само веднъж. Ти умря два пъти за Storm King, аз умрях веднъж. Аз умрях веднъж на края. Аз умрях веднъж, като ревайвнах тебе. Тире, не, ти умря два пъти! И когато умря по едно време с флексъра там, от камъните. Абе, става да изиграем три бързи дънджена, става ли? Не. И тогава умрях за първи път, когато ви ревайвнах. А какво ще стане също сега, ако служа два пъти критикал рейтинг и един път крит демидж? На базуката? Да, мислиш крит. Да, на базуката. Няма да мислиш. Ма той има Total Rock and Out, не му трябва критикал рейтинг на базуката. Значи, да махне ли един критикал рейтинг и да сложа пост 3 пъти крит демидж? Няма... Не съм сигурен. Хай, предсух ме инвайтва, аз... Като аз го инвайтвам и той само инвайтва, аз няма да отида при него. Кава си тарния. Да, добре. Не, аз отивам да си мина една мисия след малко ще дойдрай. Не идвай. Какво сега да пробвам, ле си 3... Да питам за това, за пърковете, за това. Аре, махай са! Аре, вигай хайпар цонки, да не бъдам го бъдам. Хайпар цонки. Цонк, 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 цонк. Склада ми за това, голтрупъра ми е, голтрупъра, нали, главен. Банши. Да, дети, да, дебише експлозива. Един за крит рейджинг на хардуер. И Total Rocking Out, който е. Еко използваш Total Rocking Out?
Митика. Моля? Той е тъп, той е много тъп. Митика. Митика е. Вие не е тъп маняк, ама атак си. Абе да, смисъл не е добър. Ако имах маля, ако имах солджера. А солджерката е много добра и за митика. Аз я имах маняк! Аз я имах и тогава я бях ресайкълнал. Рагнарок, Рагнарок. Не ти трябва. Трябва ми. Помниш ли Рагнарок? Да. Ами, че Рагнарок какво прави на митика? Пуска си робочетата или ерстрайковете и на хорна има буст. Ама с пашките е по-лесно. Ето в голяма машина. Е, да. Ама там. Ма там не е сигурно нещо са падна. Аре, ми хайде да бе хайпарцонг, да го такова му хайпара. Хайпарцонг? Парцонг? Би да, ние му казваме цонг, защото се написал... Да, написал се буквално цонг. Да, това е нещо, смисъл. Аре, викай го, бе, бате, дали очи да отях! Знаеш какво, Ради, че ми прати инвайта, сега ще лев не ми прати инвайта. Добре. Ще прати инвайт, смисъл? What the fuck, натиснах Джерем Барти. Чакай, Виктор ми звони. Виктор, аре, идвай, ще ме инвайт на шейта. Това е последния момент, който поти керем митик, аре, идвай. Аре, ела, ти скерем митика. Аре, в момента аз съм на вида кера. Ти кога ли си на вид, ти винаги си хайпна да кериш митик. Аз се мога. Той четвърти пауър, но и аз ще винаги ще иска да кери. 105 съм. Цак, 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 тър. Аре, инвайт, шайта. Че, покът да вчера още пава. Пиши, че слуша Spotify, това да някаква игра. Я пишете в на някой Discord групата, някой иска ли керене на Magic. Аз имам Discord група. Пиши там. Я съм вътре. Път не е предсакър. А, не, Радич. А, его хайперсонка. Ало? Чакайте, чакайте първо. Няма ти керен митика, първо ще ми сърнеш за канала. YouTube. Окей, как? Както ми името във Fortnite, само ето, нали, 5 долна черта, хейтърче и разстояние, главни букви BG. И само ето. Защо прати ми го в това. Прати ми го в... Хай, пото си бъде по-скрук да паст. Това е трахова тренировка, пичовара е. Не. А ти, пускайте. Не просто ще се събвам. Сега пускайте. Давай. Пласвам да паст с тебе, Hyperkong. Имам го, да, с бласвам на паста. Аз от сега казвам, да, ще ми дадеш материали за строение, 600 материал за строение. Сам няма за строение, ако нямам. 600? Ма, аз пак, аз от много имам 50 метал. Няма да пил да от метал, бе! Ами, само това имам, стига. Ще ти дам метал. Ами, дай ми метал. Айде, дай ми метал, добре, добре, ще чакай да се прибера боя. Аз съм 50 метал. Аре, дай ми 5K за билда с него. Окей. Okay. Ама чакай, поне пуснете първо Storm Shield да ти дам, защото аз... Няма да мога да няма. Ама тогава аз с какво ще билдя? Нищо няма билд, ще не си важен. Тук още обидахме на един колко тема Power, той беше докато през цялото време. Тъй, че... Не ни обясня. Ще взете това на един трябваше. Че, само да се активирам бластва на паста. Кой игра си не активирам бластва на паста? Аре, кажете ми. Игра, виж, пичака, играй с пълна луна. Имаш ли? Добра ли? Аз си имам. Райш? Не, всички сте много тъпи. Всички сте изключително тъпи хора. Що? Що ба? Защото пълна луната, ако ви пошлете пърка, ако играете като командър, най-вероятно ще смачате хора на соло. Ако... Аз си пускам това. Виж, като играеш басом на пас... Аз го прочетох, ама не мога разбира какво е. Еми аз няма, аз си пускам... Подава! Много ти малко хайпарчок! Ама, подава! Някой моля смета в процент, защото ме мърза. Значи ви ще го подава! Чакайте! Аз ще ви го обясна. Когато, например, имаш 3 минути... Аз съм най-добре обяснява, ще мъкнеш, така. Ти да мълчиш. 0,7. Не, сапорт си има, дава 3%. А, мъкни ме. Така. Значи, ако си е 1 200 000 хилд, някой да ми посметне 3% от 1 200 000 хилд. О, 600 000? Не. 400 000, да, 400 000. 3%, а не 30%, бе. 3%. Някъде 4 000. Нещо такова. Ма бе, бъгне ми се калкулатора. Окей, имам 2 лафала. Чакам си материала, хайперсонг. Значи, Радич, 3... Чакай, сега ще го сметна. 3... Колко процент... Е, ми, сори, ама забравих да вляза с материал. Е, ми, сори, 600 материал ще ти билдя. Е, ми, билди с него, ще ти дам духа и дърво. Ами, айде, де! Ела, къде си? Не съм аз, па, влизай, телепорт.
Да ты пахнешь. Давай, Гей. Давай, Гол. Здесь, короче, короче, я тут. Да, это дропом. Намаг. Някой не умер. Не без сосов, что 500 матерёшь. Чупители, чтобы чупители. Да. Равич, да. Вдруг ты надо прай, конечно. Хейтера, я мог еще очень подафака, что пособили как. Аз тут 400 ему. Ама виждаме бърте е флекторе, не кажи така, ама ако молят са, кажи само материала, опазите го за хорна. Бата топ, винаги ти само иска да зареш мен. Лейзър. Ама как лейзър, да гледаш и към тебе, ама някакви си това се обърна към мене. Чекай. Ради, че отивам към боса, защото ви става, ще стане лошо. Не, вдигай ти хай, парко. Крипна да си, бабки е крипна. Три пъти е крипна. И някъде ма дърпат като това бос. Аз тя при бота умирам. Да, бортът ми са вика. Бортът ми са. Оби, цепти ли боса? Да, готово. Лабе, мълчи ти бе! Лейзър! Е, много макин, там е лейзър. Ако имаш 1 200 000 хил, не знам как те нока лейзър. А, на 3 000 хил. Няма как да напиш. Последна! Кой е пауре? Играл съм от акаунт с бас на бас, който е 70 пауре. Беше на 3. Ще толкова спа? Не! Какво е зомбитата? Не снахме го! Сириас ли бе? Да, знам. Но... честа и на гърба са най-лезни. 2 или 3 ще купуваме. Боса се влича на... 2 ли? Мачките няма бос. Съм се цепица. И сега ще спавам. Не, няма да спавам, ето. Идеали. Е, чупете го! Мокни! Да, бе! Не беше станало добре. Викаше, че е втори! Значи те чупили косари, бе съм видяла. Сплита, бе, смашара! Дай, пускайте към мен! Охо, бе, Майко! Сап! Моля! А ти 100 герой дейт не мисва критлера? Той го няма. А, боса трябва да убием. А, не. Том, с него. Трябва да убием боса. Да, боса. Ма, аз не мисля на кален. Радич, дойш ли? Аз съм дейт. Докъде съм, някой хил. Трябва бързо да убиете боса, браво. Млъкни! Този ме идосва. И мене, брат! С 500 материал само. Трака. А по близки, какво трябва да правим, бе? Не, но е кристала! Айде. Не, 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 хейтър, как се спаси? Пускай хилик падове, бързо! Анима! Хейтър, материал има 400. Дропи бързо! Е, пак добре, бе. Дропай. Благодаря. Колко има? Горе-долу. Е, не ми страха ли? Е, тук ще ясна чудеса. Тото да, ето. Хале, беше бос, нали? Да. Лейзър, лейзър към вас. Не, да, това не беше. Хайпер Джонг, имаше максът хил? Почти, на... Так, не знам, не бе. Не, просто не бе, викай, почити, значи, кажи не. Добре, не. Азен кристала. Не, аз буквално не мислям кристал, ама ти бие боса и умрях. Няма. Да, само че биеш боса, сори за колко. Извам. Чакай малко, че ще умра. Хил ли? Хилване. Хилване, бързо. Как първо живе тогава ще мислим? Добре, дай некой му към ден. Браво. Боса бите, бе, аре, бе. Къде е боса? А, е го там. Не си по боса. Не крипвам. Нок съм. Ел. Ей, тере, бе. На колко хилта? Да, не ми дава, не ми пуска хила, не знам що. Натисам съм си бутон, но сигурно трипвам. Нима някто и... Хайпер Конг, 200 материал съм. Сега ще ти дропна 5 към метал. Аз съм 300. Ама не само на него, а на мен, какво ще ми дадеш? Добре, че трябва, добре си. Ще дропна на вас двамата по 2500. Добре, за 2500 ще видим вас. Хейтър гоня в чата, да знаете. Смисъл?
Да, вас двамата по 2500. Мене ще ми няма ти има брата, аз кога? За мен е път ми дръпне боса. Добре. Някак искам да аз имам 200 материала, ако искате с него ще строя, ама ако не умирам, не съм виновен. И хилик падва вече ще почвам да искам. Някакъв иска да го инвайта, сега ще му френдне и ще го инвайтна. Също 100 партито, май публик, не знам. Ако е по-голям пауър, той джойнва. Ето още чакай, един. Айсъп and чакайте, like че... can Ради, че... get a carry. Някакъв пише айсъп and like can I get a carry. Пускайте. Чакай, блокни бе! Хайпер, колко ще те блокна? Чакайте, че Райча левна да го инвайтна. Я шатки ради, че ще инвайтвам. Що ми инвайта, ще инвайтвам, айде! О, чакай да си вида под... батерии искам! Чакайте да слепвам Фредрик. Искам батерии. Още дам аз. Я питайте, значи правя партито само за малко да е публик. Не, не, пускай, не, не, ако се стоим с тази. Пускай стоим, ще няма стане, аз към материал. Не, аз ще дам материал. Пускай. Добре. Пускай. Никой не джойна. А, джойнаха, бе. Това ли е три хеля? Sit out, bro! Bro, sit out. Чакай, че измислям. Хейте я преме лидер веднага. Бро, си таус. Няма да прави лидер. Хейте я преме лидер. Брат, няма да прави лидер. Просто ще ти... На преме лидер казах. Ай... Бро, си таут. Хейтере, направи ме лидер! Защо? Няма да го кикваш. Няма да го кикна, на преме лидер. Ще кикне мен. Ако това пише си таут е на 10 секунди го киквам. Да, няма го киквам. Bro, sitting out. Sitting out. Ще да е те аут, не мас! Хейтера, киквам го. Чакай, знаеш ко? Дам съдбата на Ралича, той да избере. Ако искате избърваха... А, то sitting out-а. То sitting out-а. Ихи. Браво! Дахте ли за 3 минути, бе? Какво? Пускай. Тако тъкмо да ви пусна Storm Shield. Не, не, пускай. Не, не чакайте за 3 минути просто. Знаеш ли го един пастелчо? BDZH. Аз го знам. Много е слаб. Слаб е. Преди беше... Не, бе, не, пускай Storm Shield. Сега го вода. Пускам се, идвам след 3 минути, просто ще бъда АФК, мисля да е тук да се разберете. Радки... Баяк, аз искам 5K материал. Няма съм катачко да че искам. Слизаме. А, наистина ли? Жена! Ей, сега. Три минути. Така материал е най-ефтиното нещо, което му искат за мити го е. Хай паре. Знам аз. Ако влезеш, като влезеш, ще му дропна. Ако иска дори и 10 метал, ще му дам. Да, 10 искам. Окей, няма проблем. Окей. Имам човек, който за 200 гифт ми дропна днеска, ако знаеш колко съм бин и колко такова и колко брайт корс. Не ми пука колко съм бин и брайт. Мега многото. И даде ми и много рейнбол кристали. За какво са ти? Ще те дубликейтари за това! Е, сега се чия мич си из хейтера. Знаеш колко гаче ще стане буклук нещастен? Знам, че е дубликейтар. Къде е педала си е дубликейтар? Хейтър е 14-18, запомних го. О, искаш да иди с хейтера се чия мич си ставаме дубликейтаря. Ето, не знаете. Нали знаете, че трябва да си от компютъра, за да можеш да дубликейтваш, иначе от PlayStation не може. Жалък си, много си жалък, заклевам се. Ама има някакво лайка, защото ради, че е компютър. Не, този е. Чупата и електрика дупваха от PlayStation акаунтче. Дропвай. На кой старше, бе? На кой старше? На чумата. На чумата. Не, този, де сме в момента. Не мой. На хайперцок. Не, не е мой. Не, на Радиче. Тя да му се присмея като... Чакайте малко, чакайте, че няма място, чак! А, никой да не си въбе тава.
Аз ти дропна това, което ще ги бъдам. Ей ти фишен, то където ти казвам и дропна, и сега ще кажа колко така. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Обаче, Радо е добър, имам пермисите на сторон, че ме и аз имам. When do get музика carry? After hypercon. Аз ти ябал. Get carry. Кажи му, за да те керем, ще ни дадеш материали за строене, защото памшето няма. Дай МСК и... така че няма да... Значи, че ще ми даваш по тази логика? Една ти. Е, тук е малко... Е, дай ситне, от колко време го моля този човек да ми даде 5 кадърво. Ти, да ми дадеш... Ай, шефе, опа, чакай, връщам ти го, връщам ти го, връщам ти го. А, аз го бях дропнал, вземете го, ако искате. Може ли, може ли, трябва ли? Взимай, взимай. Ефишен искам. Зими го и ми дайте стак ефишен, зими го и ми дайте стак ефишен. Някой да даде 10 тухли. Някой да даде 10 стак ефишен. Някой да даде 10 тухли. Я скам, я скам. Някой да даде 10 тухли. Някой да даде 10 тухли. Не, не си озех. 10 тухли искам някой. Аз нямам никакви тухли. Взехте ли двамата по 100, а по стак тухли? Не, не съм взел никакви. Не, не сме взели нищо от тебе. Дай ни. Така. Нищо не сте пипали в на... Дай ни сакло тухля, айде чакам ги. Не, не е тухля, е фиша, но бърках се. Да, да. А, за материалите устроени някакво. За трябваше, майко, защо му е такава базата, бе? Нали, че той имаше ендюранс. Се развали и се изчупи цялата. Защо? Не знам. Аз съм проклет, имам толкова много от тия камъчета, то. Ротор ли? Ротор, дай ми! Да, той хитър веднага очива маняка. О, лате ли, кой тичка тук да взима, сега ще ви кажа колко имам. Чакайте. Хитър, си ми малко, моля те. Имам 16 хиляди. Виж? Имам 16 хиляди. 16 хиляди, давай по 8 хиляди на всеки. Да, дай по 8 хиляди на всеки. Взимай ти просто дърпам. Аз ще взема, чакай, аз след сега ще взема още малко и другото го взимай ти. Добре, сега, дай ми, дай ми сега. Давай, още два стака само. Чакай, фул инвентори съм, чакайте мамо, чакай, спре. Чакай, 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 чакай. Ао, ради ти дадох им, искаха да... Продължавай да дропаш, продължавай да дропаш. Дай ми още, давай ми още рота. Да, да. Сега, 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 мъчето човека е. Няма, той вика, че имаш 16 хиляди, чакай, чакай. Чакай, продължавай, продължавай. Останаха ми 11 хиляди. Останаха ми 11 хиляди. Радо ме блокира, защото не го чувам. Не. А, Радо, блокирал ли си го или... Не, аз го чувам. Окей. Не те е блокирал. Добре, малко го чувам. Не си нас има. Вика, че си го бил отново. Стефан Иванов, здрасти. Чакай малко, дропам. Радич. Останаха ми 9 хиляди, повече не дропам. Тъски, тъски! Скаш. Хейтър, чуваш ли му, манек? Давай, давай. Аре. Как сме, ми добре сме, добре сме. Чакайте малко бе, тук има роутор, аз ще взема с целя. Давай да. Ей, я. Окей, взимай ги и аз не метам плавата. Къде е лава? Свършиха ми ефишаните, защото нямам ефишани. Без да искам взех едно нещо, без да искам крафтах едно нещо за много ефишани. Хай паре. Флексери, он я дава 200 крафа. Кой? И пели му? Аре, либо ме? 200 трапа! Кой от вас иска 200 трапа? Право да ме дръпне. Трябва да съм метнен. Дай ми саунто 10 трапа. Един стак. Саунто нямам. Сега ще ти покажа какви имам. Саунто електрик. Самоубивайте се! Самоубивайте! Аз ще ми разпълне, бе. Умни. Самоубивай! Мете ли съм? Самоубивайте се! Самоубивайте се! Метнах са, бе, джибейтърчета малки. Good time, cheat. Oh, no double. I kill you. What? Колко време ще му мина, Митикова? Имам ли време? А, имам. Колко време имаш? Сега това, пичове, нямам време. Ай, бързо. Следи Митикова, че играе. Окей. Следи Митикова, че играе. Няма да му... Аре, да няма ли за още жена? Няма кога. Аре, ради. Колко време имаш? Еми, един час. Ама обаче трябва хода половин час по-рано горе-долу. Що?
Да, на тренировка съм всеки ти мек. От вас съм. Е, дофи половина. Да ли си за 5 минути там? Да, за 5 минути съм там, но трябва да се приготвя. Трябва ям. А Тоби, къде ти искахте раутор? Знаете ли как да взимате най-лесно? Чак като някой пасна в дискорд, който дойде да го вземе, че оня ден или по-оня ден този. Соло фантара и чумата ми дропнаха над 18 000 раутора. Това не е начин за взимане на раутора. Това е просто подарък. Еми, взима се. Сега това, че са тъпи дубликейтърчета, всеки го знае. Е, Soul Hunter-а не е. Soul Hunter-а е. Що той ми каза, че не съм. А, че не е дубликейтър, а ради, че ти може да ти кажа, че не е Бал Марка, че ма сигурно го е направил. Ало. Нищо. Не. А чакайте, ради, че не си дубликейтър. Не, брат, не! Не, това свършим учител по математика. И какво стана? И аз хейтъра сме дубликейтъри. Еми, дахме много урок, какво да е само. Нали бе, хейтър, че? Добре. Вчера ми искахте бъга, за да ме изхерите пак. Какво ще ти искали? Нещо. Явам, че не сте били ви някой да включи. Какво става, хейтър, че това съм... Ай, да бах, че ще го фърст райдам. Айде, и аз искам да го фърш, айде, мама. Сега ще му се падне базуката на вързания. Той я има. Аз я имам. Смели нямам равидя риемка. Нямам равидя риемка. Можем, имаш ли бисквитки? Искам на рандома да го изкирам, защото ще ми е втория такова, ако не мога минем. Втория стрим, който не съм минал на никой рандом. И на рандом ще минем, не се притеснявай по-късно. Ние ще играем, може ще чакаме Ему просто. Ему. Ему. Това не мога играе, бе. Да, знам. Да, не ще имам. Ого, чакате. Да пуска. То ние затова го викаме, за да пусне, иначе ние двата с хейтера си можем. Чакате, тогава ще можете ли, ако след това ти дропко взеш камета... Окей, дропаме ми 5 лампа, ладна. Да изкериш ти най-добрен приятел. Стартвайте, аз го метвам това между другото и стартвайте. Айде, е бъдно второ. What? Чух кристала! Кристала бъгна, джиджи. Ма вие стартали ли сте? Бъгна! Да ми, аре му че, бе! Не ми показва, че е стартната мисия. О, левкайте си. Чухме кристал! Левкайте. Що ливна? Кой ливна? Защото бъгна Старо Кинга. Целият Старо Кинга бъгна на мене и ми показва, че дори мисията е такова. Защо си толкова голяма отвръчителна путка? Това ми пише инвайт, брат. Какво да го... Кажи го, ще инвайт на майка ти. Аз ще го, я го мютни за някакво време. Чакай. Да не пише в чата, 100 секунди, 100 секунди му дай мют. Не знам как мога да видя точно за колко секунди мога. Да го бамвам. Айде, ради че не играе. Не, няма да го бамваш. Уча доков. А ради че не играе. Чакай, не, излязала просто. Играе, изкарако. Да го тайм-аут, нали? О, той спами пично. Тайм-аут, да. Налагане на време. Тайм-аут. Колко време? Make it public. Ало, Радич. Аз тук тайм-аут нах един в чата ви, защото спами. 31 коментар е написал. Хе, браво не го. Поздравявам го. Да вика ли горката, ако дойде да го минаваме? Не, добре си. Ще не иска минати особо. Чакаме флексеро. Имаш ли го като френд? Радич, ти си който ремеш. Да, вайвам го. Джойстика, нали знаеш какво става, като ивайтеш някак? О, и при тебе ли? Аз мислих, че ми е бъгнало само на мене. Добре, че е тука, Радича, бате! Що Радича, бе? Защото има инвайт на. Ми да, аз му казах, защото не ми се занимаваш, ето търсиш, защото връща. Да, мадно, ние, че беше на моето име и след това се върна горе. Как гледаш? Как гледа лайфа? Гледам, да. Колко е претекващо да гледа, някой ти гледа лайфа. Да, мадно го за 300 секунди, не знам дали трябва. Виж го, как е спамил маняка.
Но хитър, ако може сега веднага да лънчнеш, моля. Защото ако пак бъде добриш мичка... Значи, виждава, като аз пускам мисията. Но още ми е на Traveling to Obi. И на мене. На вас? И при мене, ето вече аз съм... Ма, добре, лънчвах. Не знам, що винаги на мен... Хейтър, лънчвай! Лънчна съм, бе. Хитър, дразиш, ма. Ще напиша. Так, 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 так. Добре, а, може да питам нещо? Как мога да намеря някой от YouTube, кой да ме е такова? Защото ако напиша YouTube... Хейтър, виж, кой ще напиша в чата. MCK и никой не ме го кери. Пак няма така, човек. Виж, кой ще напиша в чата. В Twitch търса до M. О, е, трябва да имаш абонамент, аз нямам. Не си трябва абонамент. Да, не че трябва, аз съм писал без абонамент. Чума, тук ми ще го е керил. Той стрим. То Марио Болов пише, аз съм ти събрал и get carry. Can you carry me? Майди, а някакъв че... Чакай, пиша, че е епик ми има. О, аз го виждам. Не мога сега. Хегер, ти няма ще пускай. Ей, аз ще да умра, бе. Хитър, ти няма ще пускай. Не. Крит! Ара, хитър, го чит три пъти или той ще пускай. Няма ще ме изпичко им. Господи. Ради, ще аз съм сбеден на камто до тебе. Ари, ще си ги зомби да да. Е, тя баса ме, паса ме, нямам хиди поли, бе. Сак, сак, сак. Аз убрам, боса само е момчета. Аз оправя кристалите. О, Радич, напъчили сме? Аре сега бе, жеда! Ама ти знаеш ли, защото никой не ми каза, че има камък. Два кристала сме взели. А ти видя, Радич, ти видя ли, какво ти направиш? Не мога. Той кристал, не мога да взели. Аз пак ще му нокнеш. Бан, аз паднах тук на хилик, бан! Кифи му, че е мотък на Радича. Крит! Майко! Бачи. Даре. Имам мод. Ей, трамвай. Голям камък! Голям камък! Голям камък. Ме това е планшотва, бе. Няма да го даде камалър. Че, това беше трети или че... Това е последен, това е последен. Не е последен, сори. Четвърти е това. Трети, я съм за. Защо не казвате, че към мене имате такова? За какво? За какво ни е? Дайте първо кристала. Не, боса. Не бе, Ради, много ще добавим. Чупи кристала, Дети. Кейте, не качвай нагоре бързо. Спокойно. Пада назад, не пада, yes. При мене. Уркрай! Пусък ли би го? Да. Ох, добре. Ми давате ли го? Колко да го крипам? Мале, добре, че да бих три крита току-що. Добре, че да бих три. Аз не мисля да бих крит. Ама, ние здрави, ако не бях... Ние го направихме долу. Ама и аз кръкнах ти паче. Без Уркрай нямаше да го... Аре, сети. Играл съм три линкса. На публика. Хейтър обаче най-добър. Дойде 5 пъти да ме ревайва. Жена! Че да е той да ревайва на майка. Да, съдам. Не съм по-добър, прави че на тебе малко. Да, съдам. О, крит! Е, как ще пада добър, бе? Падат камъни. Ама, да ти падат. 3 пъти е критнат. 4 пъти е критнат. Какво го направи сега този бот? Има да ли този. Я звуши в нас 3 пъти е крит. Или два пъти пиши, колко пиши. Престало! О, Марте, ти се розен ли си? О, Радич, напустили сме. Не. Аре, бе, Хейтър, чигай го!
Писахме кристала. Няма. Е, браво, бе. Хит, а, крит. Локни, бе. Ти не правиш никакъв демидж, колкото и да. Напротив, крит на кристала. Колко да бе? Ооо, силно. Давай. 6000 лира, майко. Не, кристал, не. Стал. Лейзър, флексаре. Усетих. Майко, сега гори и тоя летеща видео. Ти сега, да никой не му пука. Така, момчета нямам бъзо. За втори път. Да, да пътимеш, Адио. А, пък, чупя го. Не, но е маняк. Ще ме докрам. Пада ли? Не, да пада. Не. Зим сам, бе. Пабе, че аз бягам. Флексере, латко да хилнеш. Ма ти си на макси. Ето с мог моба свърче вече. Кристал, арм! Пада! Ще му напи тикър. А, питаме, не мога повече, търка. Баяки 19. Давай, шанс. Сега се приготвя до 40 да тръгвам. Не, стига. Такова, флекса да стигам. Еми, радич. Ну, умрях три пъти, доволен съм. Аре му, аз ли имам. Не, аз флекса не говорих за теб, аз съм... Защо тролиш я през цялото време, Радича? Не съм го тролил, аз просто кефи като умира. А ти знаеш на колко хилот си, аз на колко хилот съм. Да, бе, аз просто казвам, че се кефи като умираш. А той хитър, дори не лефна, добре. Аз го казвам такова някакво на шега, не да го дразня. Ама маляк троваше. Не съм го тролнал. Аз дори видях пропанката и гледах пропанката ще ни сплитне. И се оказах верен. Ай, прав. Ами малякът всички вървим по един път, затова ще нас сплитне. Трябва да ходим от три различни пътя, за да имаме повече условия. Не, наради, че стратегията, е всичко или нищо. Всички да на място, качваме се или го чупим много добре, или... Нали, Радич? Дека само, тук само един на хорна куша правим. Аре, бе, Радич, дай последен път да пробваме. Да. Ще се леши от ядене. Аре. Няма да надебелявам. Аре, спе. Аре. Най-добрия. Ти пушат го изнуди, брат. Ко най-добрия, бе? Добре, браво. О, чайте, да го ми почетвам. По които са и 20, 10 минути е митика, така че ще успея. Радвам се. Аз го мил так, защото не съм много ме дразни. Пускай. Пускам, отивам към Storm King-а. Ай, не ми изписа, че дори че се лепеш. Кво, Радич? Нещо нищо, пускай. Радка патка. Пускай бица. Радка с малка патка. Пускай. Пуснала? Ехо. Джибей търчета, аре, пускайте. Пуснал съм, не виждате ли? Не, при мен не, дори не си селекнал мапа още. И при мен. Ба, ти гличавите сте. Ти си гличав. Само на теб, че го изписва. Пуснато ли е вече? А, да. При мен още не е пуснато. При мен. Ето. А, ето. Влязох. Вие без мен сте загубена кауза, бе, момчета. А, дали бе? Е. Минавал съм го с... Аз ради, че къде е педал и един там 40 пауър ли беше? Да, това бях аз. Тико. Абе, не помниш ли, че бях аз, бе хейтъре, където спечели с бужико? Знаеш колко човек съм изкерил? О, пичу, аз ще ям тук направо, една хебърка ще взема. Ей, седна. Окей. Хебърка ли? Какво това? Ще им донт спам, бате, що... И то ще го таймаут на след малко, че им шъв. Чуля? Кой?
Някой пише ли? То, Дончев. Пишеше. И го шумарето има пак якото име. Я да го видя. Чакай да влезна от телефона. Can you hear me? Ще го напише yes. То ме ма пусна! Аз се занимавам с тъпия ти чат. Ами за обграждайте къщичката. Каквото стана? Аре, ще ми беше бит чуя. Взех. Колко взем? Вем. Ма това е малко е. Ма не ми пука. Арм. О, много съм си обисушил кито. Не, но. И пак аз губих. Не, пак аз губих. Не, не, не. Всички бихме по кристала. Напих му крита за 1 800 000 един. Не, означава, защото аз му напих от крайния ден, че чай да ми. Бос? Не става някой да оправя. Браво. А лейзър? Лейзър, махи ти се. Той лейзъра си беше какво. Крит! Крит! Аре, всички бяха на боса, без мене. Аз чувствах банши. Аз кръзнах си път. И аз кръзнах ти път. Да, невъзможно е кристал, невъзможно е кристал. Ай, на баща е възможен. Добре, да, е възможен. Мале, маляк! О, не знам как оцелях. Арм, кристал се, арм, чупете го. Нямам ринч! Нокнаха ме, стъкнаха ме на пизон. Бабе, остави се лейзера да ме удари, само да чупа кристала. Що само аз го стрелях. Браво. Хитре, лака мене. Ми, елай ти. На един чу. Идвам, движа се. Чекай. А не, беше най-разумно. Ало. Ало. Критнат е. Критнат. Та, не, тази игра няма да ходи, ребе. Сори, ама много време губя така. Бос! Лейзър. Лейзър. Окей. Благодаря много, че казахте. Щях да обрам. Тъпя смашър! Ай сега го предпукваме. Аре. Ай бой. Пане два крита. Опа, това е предпоседен. Поседен? Поседен е. Давайте го чуте. Бързо. Пригответе се. Фигале! Стои така бе, чакай! Той има такова. И баста. О, аз трябва да си... Чупете го. А, лейзър. Голям камък! Ще съм. Аре, толкова не мога от теля, бе, бати плото само, ей. Назад ли? Не назад! Спитаха ме. Къде? Радич, минавам по тебе, минавам по твоето и дърво. Дай, Warcry! Усъл съм го! Радича, дай ми се. Не знам, аз не съм мислял лудър. Той и аз. Чакайте да го спрейт на това, че трябва да си. Всички на земя! Хайпер, ако ми беше взел хил, падеш, аз да убия. Нямаш толкова, аз знаеш, че искаш да се хил. Крит! Крит на те кристала! Ей! О, фама тая ръка бие много дебич, бе! Бате, 2 милиона и 800 хиляди. Ева, в Кунай. Е. Голям камък. Никой не го каза. Казах. Да, вече летеше. Не може да ни ръва нещо това. Давай. Бърт след тебе кристал, виж къде му е, бе. Не, бе, раз. Тига хе. Бос, три път бозука сме. Тази игра не е бърт, бро. Четири имат бозука сме. Къде е босът? На босът го имах предвид. А то няма бос. Кой пусна с копия? Крит! Крит! На малко. Крит! Няма бос. Бисо ме напъде да хия през кристала. О, ваншот някой. Някой му направи ваншот. Нямам дабл джонг! Нокът съм! Нямам дабл джонг! Лейзър! Нямам дабл джонг, бугна ми се играта. Не, разбрах. Не трябваше. Не трябваше, аз бях на малко.
Ара след това. Добре. Аз са колко му чекам. Не, тебе направо целя кюр, ти маха твоя... Зими, чакай, зими си, зими, зими хилин бат. Е, там от тебе има. Няма нужда. А, не, има същност. Пак нямам да бълджам, бълджата игра като ваше, да знаете. Защо? Бъгна се играта! Лезър, лезър! Лезър, хейтере! Казах ти лейзър, маняк, ама? Не умрях. Ама ти хитна, не си на лан. Боса? Бате, като нямаш дабл джамп, някой не може... Баш тъпто е. Тъпа игра. Мърде, бе. А, виждаш на мен, Кормия? Ма не, ти си с герой, който си няма дабл джамп, бата. Виж, да му тейкъм демидж, бе. Мода го. Денка, така, какво мислям пътя. Пада назад. Не, напред при мене. Повтаряйте ми, няма дабл джамп. Повтаряйте ми, че няма дабл джамп. Нямаш дабл джамп. Ще падна. Нямаш дабл джамп. Това са Far Cry. Ооо, лепо. Мако. Мале, той... Ама, той... Не са му свали целия хилд. Нещо не сквидна всички. Да, ми е дайте докато имаме Warcry, бие да много демидж. 4 крита. 4 крита. Не, лепо съм назад, това е 4 милиона. Аз ще имам да вдигна хайпер цога, защото това може. 3 крита, 3 крита по най-сторон. Давай, давай, давай. Купи ми са базуката. Ищи. Това ми е на 5 вирабилите. Ресет. Ей, да ти имам резетовете. Крит. 2 крита. Метал Маралдър имам, мане. Гледай, гледай, гледай. Чичи. Аз го набих последния демидж. Втори керен, пичик са днес. Ще ма е, ревадиш ли? Не, сега да си дам пирамидката. Няма да... Не вдигайте хайпера. Не вдигайте хайпера. Не, не го вдигайте. Не го вдигай. Не, аре бе, жена. Ще иска да го керим пак, ще бъгне, ще иска да го керим пак. Ма аз нямаше да го кера пак. И бе, Сара и чата раз. Еее! Аз не изхъбих метала, тъй че аз съм доволен. Не, знаете ли какво? Ради, че си кафна базука точно накрая. Исках да я беше дропнала. Не може да се дропне. Правиха го. Хайпър е, дано ли се падне по базука. А, да, съм го дропнал. А, такова. Мале, искам много МК-та или Рамджа, Рамджа. Не е тук. Метал Марадъра ли го биеше? Да. Накрая ми се щупи базуката и ми смени на Метал Марадъра. Колко демидж му набе? А, кретна го за 700 хиляди на тази раундъра, накрая. Е, не е чак толкова уж. Да, да, да. Бат, има 4 човека в лайфа и ми пишат Can you carry me? Момчета, спирам лайфа. Ай, стоп. Не, го спирай. Не го спирай. Но, но, чакай, ще намерим друг. Чакай, ще намерим друг. Брат, не ми се carry, не ми се carry. Добре. Хейтере, обещах ти да ти се абонирам, как ти е канала? Пратил съм ти го по Дискорд. Окей. Какво става, джибета, всичко си стеля с този, защото гръми, вали, трещи, дебеле. Радич, казвай!